повтаряте след мен. Това, което казвам, всички в един глас повтаряте след мен. След това ще направим една обща молитва и по живо и по здраво по домовете и сряда, а утре имаме молитва в 6:30, във вторник пак имаме и така, слава на Исус Христос за Неговия неизказан дар. Алелуя! Така, вие повтаряте след мен. Това, което казвам, на един глас. Повтаряте. И Бог ще ви благослови. Вие тази вечер сте направили това решение да влизате в семейството на Бога, да ставате част от Неговото семейство. И Бог ще ви благослови много. Алелуя! Добре? Святи Боже, ние вярваме в Тебе. Вярваме, че Ти си умрял и си възкръснал. И Те молим, прости ни, Господи, Твоята кръв да ни очисти, да ни умие. Признаваме Те като Бог, като Спасител в живота си, в семейството. Алелуя! Алелуя! Айде да се молим за тях и след това поздравете един на друг и така. Боже, благославям ги в Твоето свято име, Господи. Тази вечер Те са направили това признание пред Тебе, Господи. И аз ги благославям в името на Христос. Пази ги, Господи, да Те обичат, да Те следват от сърцето си. Моля Те за Твоето благоволение за тях. Моля Те за Твоята милост за тях, Господи. Благодарим Ти и Ти отдаваме слава. Дора. Алелуя. Добре сте дошли в Божието семейство. Докато ни си Алелуя. Деко Исус, деко милостте, Те живине, мача палакове, прехок мегелото. Алелуя. Отдата благословил съвремето.